Знам, че гледам, пред тебе. Биржа! Биржа! Дай една минерална вода. Е там. Ош гелди. Ош гелди, да, Саска, бях така. Биржа, една минерална вода. С оранжевата риска на сурай. Ей, оранжевата риска, жълтата. Снимай, снимай. Ани, пати. Дени. Саме, то скинам беше. А, беше. А? Пошал до? Шо? Мар. Подарик. А? Час и половина. Гюлха! Сал? Бучета паржа. Ей! Костатка, ей! Ало! Ало! Не мога да видя нищо, къде да съм. Я пъй съм, ма! Пиширорум, пиширорум! Ей! Дами! Перекево! Ей, морда! Thank you.